Но не знам какъв ще е страничният ефект. Човече, знаеш какво ще направим сега? Чакаме Явор да сготви. Чакаме го Явор да се наеде първи и ако до 2 часа е жив, ядеме и ние. И се оказва, че Къде знаеш кога се проявяват ефектите? Мога да е след 3 часа човек да се попадаме като гъби. Чакай да ти кажа ефекта, между другото. Понеже това е някаква специфична работа и тия, разбираш, и на шефа му си изправя косата, уния всичките. А Явора, какво ти е, бе? Вика, и ми носят едно огледало, ма търчат и ми го дават. Аз се поглеждам и гледам, имам около 1,5 метра уши. Да ти кажа. След като установявам, че имам около 1,5 метра уши, ставах елф. Ставам една много хубава усмивка. Понеже не вярвам, може да са ми дали някакво изкуствено огледалце, отивам до съблекалнята, където междувременно припадат 2-3 жени, защото не очакват да видят някакъв нормален Явор с ненормални 1,5 метра уши и откачат, припадат. Но още мисля, че нещо друго с 1,5 метра. Чакай да ти кажа. И понеже влизам в банята, отскоро имаме банята, туалетната, вие отскоро имаме огледала. И влизам и гледам, ушите ми не се побират, но огледалците. И викам, бати, действително са ми големи ушите. А представяш какви тампони трябва да си? Чакай да така и понеже много ми харесва, па ми останава още малко от урина с гъбите. Отивам до хладилника в стаята, отварям и казвам, абе заповядайте, почерпете, това е едно специфично, много яка манджа, ще ви хареса. Да, и чакай да ти кажа продължението. И понеже много им харесало на всички, много е яко, супер вкусно, аз ще ми сипеш, леле, колко съм гладен, копър, идвам нали един и почва да яде. И накрая, понеже шефът ми беше почивка и той идва в съблекалнята. Виждаме, че съм там, побърква се, обаче въпреки, че ме вижда, че ядем нещо супер вкусно. Ви какво дадете? Аз викам, вземи си, опитай много хубаво. И той си взима и започва да яде. Обаче, понеже това е страничен ефект, идва след около 6 часа, някъде към 8 и нещо, изведнъж гледаш целият персонал на Технополис с уши. Много големи уши, около 1,5 метра. И аз кажи, баба, вече, защо ще толкова големи уши? И аз казвам, защото рекламирам 50-инчови плазми с големи уши, около 1,5 метра. И като ме питат, колко е диагонала, викам, скивай ми ушите, искаш да имаш уши такива. И накрая гледаш целият мол с уши, парти с уши. И същата вечер се променя. Същата вечер се провежда парти с уши. И естествено Люба до късно на ушата с парти, човек. Понеже сме само аз, Тома и Ласи, нали, под нашите хора. И Люба е до късно на работа. И Люба въобще не очаква какво мога да се случи. Пристига по-късно до мола, обаче се стресира, защото охраната на мола е с около 1,5 метра уши. Въпреки това го изглежда странно, защото Любов все още има къси уши, смисъл нормални човешки уши. Навлиза вътре и започва да му мирише много вкусно. Аз естествено съм оставил малка порция, понеже го виждам на камерите, слизам го долу с ушите и той се върка, Яворе, какво ти стана? И аз казвам, нищо ли? Всичко е наред. Това заради една промоция. И го завеждам горе до съблекалнята. Никой не му прави впечатление, защото ти ще са в едно странно състояние. И въобще не забравя, че Любов влиза в магазина. Служебът в обеща и аз казвам, Любов, виждам, че си гладен, цял ден си работил, вика, аз не съм ял. Цял ден не съм ял, викам, вземи си една порция, съм ти оставил ори с гъби от тия скъпите гъби, много са добри. И Любо сяда с един пластмасови вилици, започва да яде. И в един момент спира, вика, много е вкусно, благодаря много, че ми остави, нали. И по едно време решава, все пак да дошъл за парти, почва се чува бумкане, бумтене, излиза той и гледа уши. Ама не вижда хора, в смисъл вижда уши. Както ни клечки за зъби, разбираш ли. Малката кибито продавачка в 1 милионен вариант. И да се пуска за пулта му чакай да ти кажа, ти ми открадваш идеята. Добре, кажи. Точно това беше идеята. Любо все пак е дошъл да пуска. И понеже се изкефи, че е някакво парти с уши, той си мисли, че са изкуствени. И в един момент достига пика на партито. И Любо вече е в страхотен транс. Той човек не е добре. Започва да му никат ушите. И публиката ескалира. И той започва да смесва, разбираш. И в един момент как стиклата главата забелязва. Стиля се облюз ушите си.
почва да откача, побърква се, после идва ласи и го успокоява. Не. Обаче всъщност Любо откача още повече, защото и забеляза, че и ласи има уши. И когато забелязва по-отблизо, вижда, че те са истински. И казва, ласи, много са ти големи уши. Ай, аз какво казвам, погли ме по ушите. Погли ме по ушите, да. И си представи вече към края на партито, всички си клатят ушите. Металисти. Това е... Това е едно от най-яките партията, които... И това между другото тръгна от една гъба. Може да се направи и не, и смисъл после с партията вече на сутринта на всички им спадат ушите. И мога да правим такъв наркотик от такива гъби, братле. Да ти порастват ушите, братле, ще е много скъп. Ще го продаваме много злобно, човече. Тук ще на всеки ден ще береме гъби. Да, чакай да чакай. Екстра уши за една вечер. Понеже това е по колите. И гледаш, понеже нали изгрява слънцето сутринта, и гледаш как едни сенки такива, в смисъл виждаш образа на колата върху асфалта и едни стърчащи уши. Ама големи, разбира се. И докато се прибират хората, почват да им намаляват. Ефекта все пак се възвръща. А представяш си, аз ако съм с тия уши, как ще скача в колата, трябва да се свърши видак. Да ми стърчат ушите. Така,